Пенчев. Отново Пенчев. И тук разиграването приключва. 7-6 за България. 15-та ще бъде Европейското първенство. Аз лично смятам, че първенството на Стария континент ще бъде една добра база с едно добро класиране към голямата цел 2016 да се класираме за Олимпиадата в Рио де Жанейро, в морската ни столица. на 13. Бразилия се представят изключително добре, въпреки че е домакин на финалите. Знаете, че имаше проблем. Бразилците в един момент се бяха отказали от финалния турнир. Поляците веднага проявиха желание да го организират. Пенчев. И това е точка. 11-8.